Добро утро. Добре дошли в една от залите в парк Македония, в която подготовката си водят тези деца, но не само те, много повече. Тук тренират отборите по тайквондо, по художествена гимнастика, по кикбокс, а пък в другата подготовката си водят футболните отбори от на децата в Благоевград. При нас е един от треньорите в школата Орлетата, Светослав Костурков. Господин Костурков, тук ли е единственото място, където децата могат да тренират през зимата, когато всички знаем, че е студено? Здравейте, да. Да, това е мястото, където тренират децата през зимата. В тези две зали, както казахте и вие, доста деца тренират и аз това искам да апелирам, нали, умолявам, не отнемайте на децата това, което обичат да правят, да спортуват. Защото толкова много деца, нали, спортуват в тези две зали и нека да ги оставим да правят това, което обичат, на спокойствие. И ако за футбола, когато времето се стопли, има други варианти за тренировки на открито, не така стои въпроса с тайквондото, да речем, с художествената гимнастика. Добро утро и на Тодор Козладеров. Това ли е единственото място, където можете да тренирате? Добро утро. Да, това е единственото място, на което може да провеждаме заниманията си. Както виждате, залата е абсолютно прилична и отоплена. Нямаме друг вариант. Подходяща за тайквондо. Изцяло пригодена. Да, виждате, че има специфична настилка, която е малко спортове ползват. Затова и наместването на нашите групи в други зали граничи с невъзможното. При нас има и родители. Кажете, ако се наложи една дълга зимна пауза за децата, така че да не тренират тук, пък и не само зимна, за спортове като художествената гимнастика и тайквондото, тогава какво ще се случи с децата? Какво ще правят, ако няма зала? Добро утро. А защо трябва да се стига до такава зимна пауза? Искам да попитам аз. Значи това, ако се случи, всички остават на улицата. Тук разбираме, че въпросната администрация ДНСК водят кореспонденция с кмета на Благоевград с едни листчета. В момента няма представител на ДНСК да обясни защо се забранява достъпа до сградите. Казват, че няма ли акт 16. Ето е казармата отсреща. Казармата също няма акт 16. Изваждаме децата на улицата, ми дайте да извадим и армията тогава. Господин Стоянов, защо? Защо е основният въпрос и всъщност какво пише в тези листчета? Листчета ли са, които получавате от ДНСК и от областната управа? Листчета са, наистина, защото даже нямат титул на административен акт, това, което ми пратиха. Макар, че по съществото има разпоредително и забранително действие, и то го пише. Къде всъщност става? Ми той излезе вчера. И очевидно имат амбиции за този имот, който е на... Не на мене, аз съм кмет на тази община, но той е на всички тези деца и на хората на Българят този имот. И вчера областният управител разпространи къде е болката, искат да вземат имота целия заедно с залите. А какво ще го правят, и те не казват. При положение, че два пенсионерски клуба, които имаме, не ги ремонтират вече една година. Гонят ли се децата или само се препоръчва да не се използва залата? В това листче, което е написано, пише, че се забранява ползването на залите. Аз като кмет на тази община съм предприел действия и днес ще внеса в съда съответната жалба, но призовавам ДНСК да проявят разум и да оттеглят това писмо или както и да го наречеме, докато е време, защото това, както казах и преди малко, е нещо, което е на всички хора. Докато е време да се реши този проблем, за да може в крайна сметка децата на Благоевград да има къде да тренират и да не се налага да се измисля нов вид спорт, като например художествена гимнастика на открито. Да, благодарим ти много. Ние се връщаме в студиото за финал.